Не дей да правиш това, ако искаш да свалиш килограми сравнително лесно и здравословно. Много често хората се оправдават с това, че нямат време. Истината хора е, че имате време, цялото време е пред вас, защото хората, които определят какво да правите през деня, сте самите вие. И ако вие не намирате време да си правите вашите неща, проблема не е в някой друг, а е в нас самите. И вместо да си казвате, аз съм заета, преди работа ми се спи, след работа съм уморен, си кажете следното. Много добре ще се почувствам, ако се раздвижа. Колко повече енергия ще имам, ако се раздвижа. Колко по-добре ще се чувствам след 2 седмици, ако започна да го правя това нещо днес. Вие трябва да помогнете на вашия мозък да ги махне тези оправдания, защото мозъка обича да му е комфортно. И когато ние правим нещо по-различно от това, което сме правили до вчера, мозъка ни ще се опитва да ни саботира и да ни проваля. Нашата работа е ние да му кажем: стой, чакай малко. Ако го направиме това в рамките на 10 дена, ти ще се почувстваш много по-добре. Затова дай сега да си помагаме взаимно. И се хващайте, когато намирате просто оправдания, които не са реални причини. Станете половин час по-рано, ще си направите крачките. Ще си вземете една хубава пътека, ако нямате възможност да ходите навън или да правите някакво движение, ако работите в офис, и пак ще намерите вариант. Защото когато искаме нещо, ние намираме начин да го правим. Когато искаме да изкараме шофьорска книжка, ние в рамките на 3 месеца влагаме всичките си усилия, за да изкараме шофьорска книжка, защото я искаме. А когато се появи някакво препятствие, което да ни пречи ние да сваляме килограми, проблема не е в това препятствие или в Чичо Генчо или в Баба Пенка, проблема е в нас, защото ние тайничко, вътрешно не искаме да го направим. Много е странно, но е така. Това същото нещо важи и с пушачите. Ако един пушач иска да си намери кутия с цигари, той ще си намери, дори да няма пари. Съответното и при нас, не пушачите. Ние ако не искаме да пушим, ние няма да пушим и нищо не може да ни накара да го направим. Всичко е в нашите глави и в начина на мислене. И следващия път, когато мине някаква мисъл, че ти е трудно, че ти е сложно, че нямаш време, че нямаш пари, че нямаш мотивация, че нямаш организация, че ти ще се провалиш, че това няма да ти се случи, това е просто умение, което ти трябва да го отработиш. Нещата ще се случат.